Здравейте, любители на плетивата! Аз съм Дени, майстор художествено плетиво и днес ще ви покажа как да си изплетете това много лесно, но красиво квадратче. За какво може да го използвате? За абсолютно всичко, от дрехи като жилетки, блузи, дори панталони, защо не, рокли. Може да го използвате като подложка за чаша или част от одялце. Изобщо бабините квадратчета са един мотив, който може да се приложи навсякъде. Получават се чудесни чанти, чудесни одялца, чудесни жилетки, така че няма да сбъркате, ако изберете такъв мотив за вашето плетиво. Аз съм си избрала модел, който прилича малко на цветенце. Но от нея ще ви покажа как да се го направите с един цвят, защото знаете, че когато сменяме цветовете е много по-лесно да плетем квадратчетата, защото започваме от там, където искаме. Затова аз ще ви покажа как да се го направите с един цвят. Също ще се получи доста ефектно и красиво. Ще използвам кука номер 5, ще ни трябва още ножичка и игличка, за да скрием излишните кончета. Моделът е много лесен, всеки би се справил с него, така че не се притеснявайте и нека да започваме да плетем заедно. Сега си махам инструментите и започвам моето квадратче с 5 синджир бримки. Естествено оставям по-дълго конче, за да ми е по-лесно после да го скрия. И си правя 5 синджир бримки. Както казах, ще плетем цялото квадратче с един цвят. 1, 2, 3, 4, 5. Първата бримка ще играе ролята на магически кръг. И сега, след като сме си направили тези 5 бримки, намятаме куката и изплитаме висок пълнеж в първата бримка, която играе ролята на магически кръг. След като сме направили високият пълнеж, си правим и една синджир бримка. И сега, ако забележите какво се получи в нашия магически кръг, първите 3 синджир бримки, те винаги играят ролята на един висок пълнеж. Но тъй като те са 4, в нашия случай играят ролята на един висок пълнеж и една синджир бримка. Както направихме и тук, висок пълнеж и синджир бримка. И сега на този първи ред ще ни трябват общо 12 такива високи пълнежи с синджир бримка. Продължавам да плета висок пълнеж, синджир бримка. Висок пълнеж в магическият кръг и синджир бримка. Плетете така, докато вашите високи пълнежи с синджир бримки станат общо 12 на реда. Готова съм вече с първият ред. Ето какво представлява моето кръгче. Сега ще си направя залепена бримка, за да завърша реда. От тук започваме да плетем по следният начин. Правя си 2 синджир бримки в същото пространство, което се пада в синджир бримката между двата високи пълнежа. И още един висок пълнеж, който изплитам до половината. Намятам, промушвам куката, издърпвам кончето. Ето така. С двете бримчици. И сега изплитам
Двете бримки наведнъж. Изплитам две синджери бримки и в следващото пространство от една синджери бримка изплитам два високи пълнежа заедно. Какво значи това? Изплитам се до половината един висок пълнеж. Намятам отново куката. Изплитам до половината втори висок пълнеж. Ето така. И сега изплитам и третия бримка заедно. Отново справя две синджери бримки. И изплитам два високи пълнежа заедно. Повтаряме това на целият ред. И накрая свързваме с залепена бримка. Винаги между тези два високи пълнежа заедно си изплитате комбинация от две синджери бримки. Плетете така до края на реда и свързвате с лепена бримка. Ето готов и нашият втори ред. Сега си правим една залепена бримка, за да стигнем до пространството от двете синджери бримки. Ето тук в дупчицата. И сега си изплитаме три синджери бримки и още два високи пълнежа в същото пространство. Един. Два. И изплитаме синджер бримка между след тях. Плетем тази група от по три високи пълнежа и една синджер бримка в всяко пространство на реда. Изплитате си нормални високи пълнежи. По три в всяко пространство и синджер бримка между тях. Ето така. Плетете по този начин до края на реда и свържете с залепена бримка. Ето ми го и третият ред. Как изглежда едно симпатично кръгче. Сега продължаваме с четвъртият. С залепена бримка отново преминавам до пространството от една синджер бримка между групите с високи пълнежи. И тук ще направя първото ъгълче, с което ще оформя кръгът на квадрат. Как правим ъгълчето? Изплитаме си три синджер бримки и още два високи пълнежа в същото пространство. Изплитаме три синджер бримки и още три високи пълнежа в същото пространство. Това ще бъде нашето ъгълче. И ако решите да плетете повече редове, всяко ъгълче ще го сплитате по този начин. Сега се правим една синджер бримка. И в следващото пространство от една синджер бримка изплитаме три високи пълнежа. Две. Три. Отново синджер бримка и три високи пълнежа в следващото пространство. Две. Три. Синджер бримка. Така, вече имаме две групички от по три високи пълнежа и е време да направим следващият ъгъл.
Както ви казах, гълчетата се правят по един и същи начин на всички редове. Три примки висок пълнеж, три синджир примки и отново три примки висок пълнеж. Синджир бремка. Тук нещо ми се заплете прищата. Синджир бремка. И продължаваме с две групи от по три високи пълнежа, които ще плетем в всяка страна на квадрата. Нов синджир бремка. И три високи пълнежа в следващото пространство. Синджир примка. Направихме си двете групи от по три високи пълнежа и сега отново ще направим ъгълче. Две, три синджир бремки и още три високи пълнежа. Продължавате по този начин до края на реда, като във всяка страна на квадратчето правите по две групи от по три високи пълнежа, а във ъгъла изплитате по начина, по който ви показах. Готова съм вече с първото ми квадратно редче. И от тук нататък всички следващи ги плетете по един и същи начин. С залепена бримка преминаваме до следващото пространство. Изплитаме си ъгълчето, всички ъгълчета по един и същи начин на всички редове. И вече, колкото повече редове изплитате, толкова повече групи от по три високи пълнежа ще ви се появяват на реда. Тъй като с всеки следващ ред те ще стават с едно повече. И там, където няма ъгъл, си изплитате трите високи пълнежа. И завършвате с залепена бримка, като не забравяте синджир бримката между групите от примки. Това е нашето квадратче. Много е лесно. Всеки може да си го... Ето го готово нашето квадратче. Много е лесно. Бързо се плете. Вече в зависимост от преждата и куката, която изберете, ще получите различни размери. Благодаря ви, че плетохме заедно. Много ще се радвам да се абонирате за канала ми, ако все още не сте го направили. А в описанието на видеото ще намерите линк към блогът ми dennisbeauties.com, където ще намерите много безплатни схеми, видеоуроци и полезни съвети за плетенето и плетенето на една кука. Като например как да се грижите за плетивата от памучна прежда, от кога датира плетивото и плетенето и всякакви други интересни нещица. Харесайте това видео и в коментарите ми напишете какви други видеа искате да направя, какво още ви е полезно и какво още искате да видите в канала ми. Абонирайте се, ако все още не сте го направили и натиснете камбанката, за да получавате известие всеки път, когато кача ново видео. До нови срещи!